но трябва да е по-различно, тук ще вземем Magic Resist определено. Той Грейвс беше банът и без това. Добре. Той му взеха Фиората. Имаме First Time Gnar на топ in that case. Да, тук ще ми трябва банш втори. Айта ми за Magic Resist също просто ще ми трябва. Дори да речем, че са на Дракон хипотетично. Ние все пак трябва да дадем. Дабл Съмс. Прави Дракон мисля, пречил съм. Обаче рекона ще го дам най-вероятно. Това е Q. Чакай да го късна, ама не мога повече от това Садле. А така го изплаша, не искам да се бия. Само ще набия сърцето да го изплаша. Кент, ще умреш, ще ти скочи и ще умреш. Не знаем даже дали има флаш или не. Чак ще отиди да види там маму. То съм предшор, че няма флаш. Не знам къде е Фиора, имам Vision тука. Трябва да сме good. Имат Vision на това, на камъните ми, не искам да ходя за нима видата и губя темпо реално. Май съм твърде леч, за да фолнат тоя плей. Да нова мода. Фелна го, фак. Да рековам ли, какво да правя? Оп, шит, спот. Макар че Шодрек е писвил за нас, поне да беше буквално който е друг от всичките, ма не е тос. И малата ми било още тъй гъз за нашия тим комп. Да, той мисля на тия два точно. Нищо, поне ще имаме Infernal Soul или Hextech дно.
Да не го знаете, ремой ми, защото пинговете, аз знам. Тем да нямам за Фьора, да. Лис. Ты же знаешь, Дракона масса дед. О, аз съм дед. What? What a bullshit kill просто. Това е много кринч. Няма да умирам аз, няма да умирам аз. Поне ще се пронам, нека да видим. Нещо е такова търсих. Свежо месо. Та, няма е. Да, така, е това беше супер. Ко? Леле, то Ward, кой го е сложил това синьо? Кой го е сложил това синьо? Излезе им през газа, просто това синьо. Много долно, много долно синьо само някой. Що да му ларда на нашия, тук да ви ми инферно опусна, нали да? Да, на босс. Трябваше да го очаква, да? Разбира се. Но и да не ги очаква. Те могат да FF-кат преди мач дрейва, но от мейбе. Просто. Те FF на хан. Това беше твърде лесно. Благодаря, че гледахте клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от GamingGear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBronTech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.